Всеки ден няколко стотин човека влизат през тези врати, минавайки през входните стелки. Но въпреки това около 80% от цялата мърсотия влиза в сградата през главния вход. През есента и зимата внесената мърсотия е над килограм на всеки 1000 човека, преминали през входа, което увеличава разходите за поддръжка. Водата остава по повърхността, в резултат от което подът става хлъзгав. Как това може да се предотврати? Очевидно трябва да се върнете обратно на входа и да използвате 3M Nomad акваматове, които ефективно обират влагата и мърсотията. С ефективната си конструкция от меки и твърди влакна, 3M Nomad акваматове се различават от обикновените входни матове. Моля, погледнете теста за ефикасността на 3M Nomad акваматове в дъждовно време. С обикновените матове пясъкът се натрупва по повърхността, докато стелките на 3M Nomad Aqua поддържат повърхността си чиста, благодарение на твърдите си влакна, които ефективно изтръгват пясъка и мърсотията и не позволяват внасянето им в сградата. А и стелката винаги изглежда добре. В допълнение, меките влакна абсорбират и задържат водата много добре. M Nomad акваматове намалява количеството вода и мърсотия пренесена вътре, намалят разходите за поддръжка и минимизират риска от падане на хлъзгави повърхности. 3M Nomad акваматове се предлагат в няколко цвята с цел да съответстват на интериора. Изберете 3M Nomad акваматове за по-ефективно отстраняване и задържане на прах и влага. Това дава по-голяма безопасност, намаляне на риска от подхлъзване, падане и финансови вземания. Намаля разходите за почистване, по-малко увреждане на пода и по-хигиенични подове.